Здравейте! Аз живея и работя на село. Там, където пътят свършва. Ама буквално. Но пък има една голяма река. Това е едно малко населено място на метри от река Дунав. Природата е много първична, а Дунав е величествен. За изгреви и за залези няма да ви говоря, защото трябва да сте там, за да ги видите. Времето в Долни Вадин тече по различен начин. Там можеш да се чувстваш много свободен, да правиш каквото искаш. Можеш да се радваш на малките неща от живота. Когато си напрегнат или пък нещо те тревожи, свободно можеш да идеш до реката и просто да седнеш и да гледаш как тече. Уверявам ви, след 20 минути вие ще сте намерили решение на проблемите си, а реката всичко ще отвяла. Та да ви кажа, аз защо живея на село? Ами, не знам. Може би корените ми са дълбоко свързани с земята там. А може би това е закодирано още от раждането ми, защото толкова съм бързала да се родя един месец по-рано, да съм шашнала всички и не съм дала възможност на мама да стигне до града. Пръкнала съм се в студа посред зима. Е, слава Богу, тогава е имало и болница, и лекар, и акушерка. И ето ме, жива съм. В момента там живеем около 130 човека. Повечето от тях са възрастни хора. Много отдавна децата им са се пръснали по големите градове и чужбина. Внуците също. И все по-малко си идват на село. И аз, понеже не мога да стоя и да гледам безучастно, пък и работата ми е такава. И от доста години една много малка група хора сме се заели да променяме селото отвътре, чрез различни инициативи, проекти, кампании, да въвличаме местните хора и така да променяме и облика, и хората, и някак си постоянно да е живо селото, а хората да се чувстват, че наистина са полезни и активни, въпреки възрастта си. Покрай нашите ежегодни кампании за почистване на реката, на крайбрежието на реката, се срещаме с много млади хора, а и много риболовци идват там и прекарват цяло лято на брега на Дунав. И в разговорите с тях, те ни споделят, че това място ги привлича заради спокойствието, тишината, хобито, което е риболов, хората, които са много добри и много отзивчиви. И така, един ден аз събудих с думичките село на заем. Изобщо нямах идея какво да правя с тях и какво значат. Но така се събудих. Отидох и ги споделих. И наистина ни трябваше, може би, повече от година, за да опаковаме тези думички, за да си изясним визията, да знаем какво искаме да направим, защо ще го направим, как точно ще го организираме, откъде ще намерим външни хора и колко ще ни струва. И казват, че докато не опиташ, някак да разбереш. А пък за мен думите са просто думи. Ако няма дела, няма да се случи нищо. Делата правят промяната. Така през 2016 година направихме крачка напред на промяната отвън. Обявихме, че даваме Долни Вадин на заем. На доброволци, които отдавна са скъсали връзката с селото или пък изобщо не са имали такава връзка. Какво беше учудването ни обаче,
когато доброволците, желаещи да се впуснат в едно такова приключение, бяха повече, отколкото ние можехме да приемем. Те трябваше да се състезават за място. И ние трябваше да правим селекция. Всъщност, всяка година правим такава селекция, защото желаещите са все повече. Много ни е трудно. Но накрая се получава една цветна палитра от хора, занимаващи се с различни неща и различни професии. Освен това, те са и на различна възраст, защото не са само младежи. При нас доброволци са хора над 18, т.е. горна граница нямаме. И изведнъж един такъв градски човек идва на село. Живее в селска къща. Започва леко да помага на домакинството, да се ориентира. Освен това, отскача и до други възрастни хора в махалата, защото и те имат нужда от някаква помощ. Вижда проблеми, дава решения, също така много идеи. Помага и на селото, и на читалището. Освен това, когато си тръгне след тези дни, един такъв доброволец продължава да работи за Долния Вадин. Тоест мисията му не свършва в тези дни престой там. И за дни животът в Долни Вадин, ама коренно се променя. Като гледаш отстрани, виждаш едни усмихнати баби, дядовци, които постоянно говорят, постоянно обсъждат този доброволец, другия доброволец, постоянно говорят с младите. Някакво раздвижване и някакъв такъв ентусиазъм. Много е хубаво. Няма как да ви го обясня, защото това е нещо, което трябва да идеш и да го усетиш. Но ще дам няколко примера. Представете си на една пейка седнали двама учители. Единият на 85-6, другия на 25-6. И разговарят. Обаче усилено разговарят. Единият обучил стотици деца в продължение на 40 години. Другият отскоро започнал, научи също малки деца. Те обсъждат какви са разликите, какви са приликите, защото обсъждат цели два века. Единият бил учител 20 век, другият 21. Какво ново се е случило в обучението? Какво младият учител може да вземе от стария, от някогашното обучение? Представете си една баба, която усърдно учи едно младо момиче как се плете лук на плитка и как е много важно плитката да е стегната, защото след това трябва да се увеси на сенчесто и проветриво място, за да озрее лука, за да е здрав цяла зима. Това е много важно. И как двете месят селска питка за вечеря. През това време наричат и разговарят. Представете си как една голяма група и доброволци и местни заедно метат и чистат улици. Как бъркат бетон, за да построят сцена, на която на десетия ден тези същите доброволци трябва да изнесат концерт на местната общност. А една от вечерите присядат на седянка и слушат как бабите им разказват как едно време е било, как се е крала мома. Младите днес нищо не знаят. Според бабите. И как, когато те са били млади в разцвета на младостта си, едно земетресение е сринало Долни Вадин до основи. И как те не са имали време да изплачат загубата по материалното,
а са запретнали ръкави, обединили се си и започнали отново, от нулата, да строят къщите си една след друга. Е, Бога тогава си дава сметка, че всъщност важното в този живот не е винаги да си първи, да си богат, да си известен. Най-важното всъщност е да си търпелив, да имаш уважението, да си помагаш. И една такава взаимопомощ на село е много полезна да я види един градски човек, защото на село, ако днес не ти помогнат и ти не помогнеш, няма как да оцелеш, ако и да си милионер. Всъщност, най-важното е да си добър човек. В такива моменти виждаш как и хората от града, и хората от село си разменят някаква енергия. Едните получават и другите получават. Възрастните хора получават даром времето, което един млад човек е дарил, като е приседнал до тях и са разговаряли. Това е нещо, което много се цени на село. Жест, който се помни много дълго. И градски човек, който си е дал сметка, че тези хора наистина са много утрудени и всъщност имат нужда от такива като него. А той е получил мъдростта да бъде по-внимателен и да обича ближния си. Това е една стъпка към по-добрия живот и на село, и в града. Защото доброволците, живейки на село, макар и за кратко, отнасят частица от долни въдин в града и винаги си я носят до сърцето. Това е щипката магия, която ние подаряваме и на едните, и на другите. И променяме хората и от селото, хората и от града. А ние, които работим в читалището, получаваме най-голямата обич, която тези доброволци ни дават. И ако някой ден сте уморени от забързания живот в града, тичането, проблемите, ако имате нужда от промяна, спрете малко, помислете, напъхайте ни дрехи в един сак и идете на село, в което и да е село. Просто идете там. Там ще бъдете по-малки от тревата, какъвто и да сте в реалния живот. Хората ще се отнасят както с мен, така и с вас, както и с съседа си. Никаква разлика няма да направят. А ако сте някъде близо до Долни Вадин, не се колебайте. Елате. Аз ще съм там и ще ви очаквам. Благодаря.